Така, приятелчета. Опа! Да се качи батко на хладно. Не знам до къде сме стигнали. Здрасти, Саше. Голям кеф е, нали? Така, да, понеже видях, че Кали снима и аз малко бях оставил нещата така на произвола. Варай, това ще ме издуха. Не съм снимал, т.е. не знам тя до къде е стигнала с снимането. Тя каза, че ще си прави някакъв свой влог, така че това, което тя го е заснила, най-вероятно ще го видите в друго видео. Аз да си продължа моя влог, защото явно играем вече на мой и на нейн влог. Момичетата са, с децата са на морето. Има си увеселителен парк за деца и увеселителен парк и за възрастни, така разбрахме. Ние с Сашо отиваме да купиме вечерята, ще хапваме риба, ще си правим гръцка вечер. Ще идеме калмари, дзадзики. Да, гръцка салата с български домати, каза, че ще идем. Да, и картофена салата задължително за рибката. Едно от всичкото ще отпадни, но останете да гледате, ще има готвене. Сега отиваме да пазаруваме аз и Сашката. Давай, Саше. Така, напазарувахме дзадзики. Сега сме в това магазинче. Сашо пазарува някакви калмари и някакви риби. Нещо не понасям тия миризми на риби. Да ви покажа. Плажната ивица. Има някакво островче, което е много яко. С някакви знамена. Ето така. Много, много готино. И пак да се върнем на островчето, да ви го покажа по-отблизо. И това е, времето е адска жега. До вечера, очаквайте голямото готвене. Сестра ми е тук, каза, че и тя ще се включи с някаква рецепта за калмарите. Сашо си има негова рецепта за калмарите. По-голямата част, като мен, ще дегустираме и ще си казваме мнението. Ще критикуваме кое ни харесва и кое не. Ето го и бъде, Сашо. Да кажем какво взехме ли? Голямо пазаруване, кузе. Ами исках да и не изчистят всичко. И калмари, и риби, и сафриди. Какво сме взимали? Взели сме един голям лаврак, така. Една голяма ципура, да. Два различни вида калмари и килограм от техния едър хубав сафрид, който на скарата става убийствен и съм сигурен, че дори на теб ще ти хареса. Сафрид на скара. Добре. Калкулация за парите. Има ли къса в бележката? Не. Но в интерес на истината, сравнение с България, цените са много по-евтини, рибата е прясна, с бистри очи, това си личи. Да, слагай колана, че ще ни закарат, защото караме без колани, ето и аз съм с колан, да даваме пример трябва. Естествено, както вика бричката от 3 до 7 секунди. Отделно имаме цацики, имаме гръцки маслини, сега имаме тарамахайвер, с тънък хляб за рязане за тарамата и сега с Дидо трябва да спреме за картофки и червен лук за сафрида на скара, защото все пак картофената салата е задължителна гарнитура към тая риба. Окей. Ох! Завърнахме се от пазара. Чакай. Сега... А ти снимаш? Да. Сега ще презентираме какво ще има до вечера на софрата. Какво сме взимали? Картофки. За картофената салата вече казахме. Слагаме ги тука долу. Три глави червен лук. За къде? За картофената салата. За картофената салата. Слагаме ги тук долу. Макданов от градината има за картофената салата. Да, който вече увяхна. Той си е български домашен макданозец. Маслинки. Тук какви точно сортове си взимал? Зелена маслина и каламон. Добре.
това е за хладилника. Така, тук едното е дзадзики. Това е дзадзики. Да. Голяма кутийка, струва около 7 евро. Добре, имаме две такива. Или? Дзадзикито са две, а другото дзадзиките, е... Дзадзиките са... Пардон, 7 лева, не 7 евро. А другото е тарамахайвер, за който сме си взели и страхотен мек тостер хляб. Тарам, мек тостер хляб. Разбира се, ще има и гръцка салата, затова сирен ефета. Добре, и? Страхотен смлян гръцки риган. Идеално. Така. Това е за буклука. Пликче. И рибаците. Така, само да кажем за рибите, колко пари струва тая чанта? 50 евро. 50 евро, показваме чантата, колко е голяма, тежи, не можем да кажем колко тежи. Доста. Доста. Според Сашо тази чанта в България ще струва около 300 лева. А тук сме дали 100 лева. Така, тук има... Затова ти казах, че не трябва да я отваряме. Ааа, добре, ми отвориха вече, чакай само. Уви, че гад. Това е грамаден лаврак. Да. Уф. Хора, няма да отваряме, до вечера да проваши презентиране. Влизай вътре. Чантата включва следното. Голям лаврак, голяма ципура, два вида калмари, които са сумарно тегло около 1,5 кг, две, и 1 кг от едрия гръцки сафрит. Топ! Съжалявам, обаче първо мирише на риба, второ е много жега, ще се изпоцапаме, така че просто го завръзваме и го прибираме в хладилника и малко по-късно във видеото ще видите приготвянето на всичко това. Също така имаме и два броя тиквички. Опа! Които... Ето ги. Са откъде? Са от градината, домашно производство. Сестра ми ги е донесла вчера, пресни-пресни. Така че просто и тя ще ги направим за пениза, защото трябва да се приготвят по някакъв начин. Такива са плановете, какво ще се случи не е ясно. И сега... Най-големият проблем на малкия хладилник и къмпинга е, че когато си купиш риба, трябва да извадиш бирата, за да сложиш рибата в хладилник. А това си е проблем. А това си е проблем. Ай, не, не искате. Не, малко само е. Добре. Добре, че някой тук те си насетил с текчето на правда. Това мислиш ли, че ще влезе? Тестваме, няма как да знам. По принцип нещо големи неща в кималък съм вкарвал, ама тук случай не е баш такъв. Ще изпомп. Слъжни, къде ще го приберем това, бе? Еми да ходим да питаме Мицотакис там. Ами дай при Мицотакис, ама дай да го вкараме в още една чанта, че смърди да си иде малата. Ами ти сега като го натисне и стече кръв от това враг. Вкусихме всичко. Ужас. Чай, туалетна хартия. Да и каква хубатурата хартия, знаеш какво не съм ползвал. Тук с тия мъркучи. Дойде на лукса да видиш как е. Да, тройна хартийка. Добре. Еми, значи, тези ще ги сложим тук, дзадзиките, мадзиките. Да, тези мисля, че можем да ги съберем там. Дзадзики, фета, тарама. Е, тези са правени точно за тук. Оп. Това е тука, тази фетичката. Гледай, те сам толкова са изяли. Ами... Кашка валче има, добре. Те се намаха с месо. Така. Маслинките трябва да сложим. Маслинките е в хладилник? Да. Тук вече направо мудреш в емоциите. Трябва да извадя втори стек бира. Ау! Криво ляво. Мисля, че сме перфекти. Затвори се. И е време да ходим при Мицотакис. Уф, да. Чакай само тия буклици. Защо ги извадила тази калина да пречат само? Че да отвира? Ще спреше само камерата, молец. И ми вземи телефона на пълно стати. Така, както разбрахте или по-точно не разбрахте, в нашето малко хладилниче нямаше място за тази голяма чанта. Плюс имаме и една диня и попитахме тук управителя, даже май шефа на... Шефа е собственика, да, на къмпинга. Илия е управителя, а ни попитахме директно собственика, дали може да ни съхрани рибата. На драго сърце нямаше абсолютно никакви проблеми.
нито са ни искали пари, нито нищо. Сложи ги в хладилника човека. Понеже разбра, че е риба, а знаете, че в заведенията рибите трябва да са в отделен хладилник. Дори сложи нашата риба в отделен хладилник. Така че, добро впечатление, любезен персонал, както вече казахме, не веднъж и два пъти. Ти ще кажеш нещо за персонала, защото ми спомена. Не, но ще кажа, имаме си място за бира.